Чернокоп сарма. Чернокопът ни е съвсем пресен. Сега ще ви покажа как ще го почистим и ще премахнем средната кост. Следва най-трудната част – премахването на средната кост, защото рибата е много нежна. Рибата ни вече е овкусена, остана само да я завием в лозови листа. Много е важно да са тънки и нежни. Ще приготвим рибата на барбекю на дървени въглища. Отново ще добавя зехтин и следва да я слагаме на скарата. Време е да опитаме. Вкусът е феноменален. Пример за това как нещо толкова семпл може да бъде изключително вкусно. Заповядайте в ресторант Немо, за да опитате чернокоп сарма.